Здравейте! Днес ще ви покажем поредният адаптивен амортисьор от интересен автомобил, а именно Porsche Taycan. Това са двата предни амортисьора с въздушни възглавници на Porsche Taycan 9J1. Като съответно това са парт номерата за лев и десен амортисьор. Амортисьори са дело на ZF, както виждаме. И много си приличат с тези от Porsche Panamera 971 поколение. Интересното в случая е, че въздушните възглавници са трикамерни. Какво значи трикамерни? Променяйки обема въздух, върху който лежи автомобила, можем да променим коефициента на пружината, т.е. spring rate. Как се случва това нещо? Трикамерна е тази възглавница, защото тук в самата възглавница имаме една камера. Това е още една камера за въздух. Трета камера. Посредством тези соленоидчета, посредством тези соленоидчета имаме следното. Може да е пълна само тук гумения балон. Ето го. Тази част от възглавницата може да е пълна. Ако соленоидния клапан отвори от тук, започваме ето това нещо тук, този обем, да го запълваме с въздух. Ако поредния соленоид отвори и тук. Така, по този начин можем да променяме твърдостта на пружината, spring rate на възглавницата, който да отговаря адекватно на твърдостта на амортисьора. Амортисьора, пак казвам, дело на ZF, е изключително компактен и мощен. Какво имам предвид по това? Амортисьор е монотюб, еднотръбен, с вътрешно управление на твърдостта. Ето тук през таблото се подава управление за соленоидния клапан, който вътре може да променя твърдостта на амортисьора в изключително голям диапазон. От изключително мек амортисьор може да стане много, много твърд. Това нещо е голямо предимство при окачването на Porsche Taycan и Porsche Panamera, като съответно и амортисьор е много малък като габарити и като тегло. Не е алуминиев, стоманен е, но като диаметър, тегло, всичко е изключително компактно, а в същото време върши огромна работа, защото може да създава съпротивление до 1 тон, от почти нищо до почти 1 тон. Което изключително рядко се среща измежду тези адаптивни амортисьори. Разбираме, тези амортисьори имат проблем. Една спукана възглавница, на другата пък тропа амортисьора. Ще го качим на стенда първо да видим какво му е поведението и продължаваме с видеото. Пускаме първоначален динамометричен тест на амортисьора. Очакванията да е доста изпуснал. Както се вижда, почти в безтегловност е. Амортисьора беше поизтекал. И вътре останало само налягането на гъста. Има само газ. Затова и няма как да ви го показвам с управление, без управление. Де факто този автомобил е карал само върху въздушната възглавница, без амортисьора да абсорбира никакви удари. Ето го и отворен амортисьора, както обещахме да покажем. Какъв е начинът на промяна на твърдостта? Показвали сме го и в други видеа. Това е работното бутало. То се движи вътре в амортисьора. Така. През тези дупки минава масло хидравлично и излиза през тези. Съответно, при обратното движение, тук влиза, тук излиза. Пропускливостта на маслото през работното бутало се определя от соленоидния клапан, който се движи вътре. Какви са главните проблеми
на този амортисьор. Първият, един от основните проблеми е сепараторът. Това нещо се намира ето тук и разделя гъста от маслото, азот. Когато се износи ето този опръстен, той така постоянно се движи и уплътнява в стените на амортисьора, когато се износи, преминава газ в маслото и маслото става под формата на пяна. Когато е под формата на пяна, то се сгъстява и разширява нелинейно и се получава неправилна работа на амортисьора. Другият проблем, който в нашия случай е това нещо, това е водачът. Водачът се намира тук и през него минава стеблото на амортисьора. Във водача е запресован и масленият семеринг, масленото уплътнение. Когато то се повреди, изтича маслото, когато изтича маслото, вече няма вътре в амортисьора масло и той не работи. Както при всички наши амортисьори, така и при този, слагаме подобрен водач от друга сплав, който е почти неразрушим. И най-хубавото е, че при нашия водач масленото уплътнение се сменя. Тоест, той е обслужваем, разглобяем и подобрен. Веднъж ремонтиран амортисьора с наш водач и наше уплътнение, той става и много екологично, еко-френдли, така да го наречем, защото ако в бъдеще имате някакъв проблем с амортисьора, бъдещият му ремонт ще бъде изключително евтин, изключително лесен и почти нищо няма да се сменя. Той ще просто ще трябва да бъде обслужен. Толкова за амортисьора. Сега като го направим, ще го сложим обратно на стенда и ще ви покажем и как работи твърдяването и мекотяването. Отделно сме захванали и да ремонта на възглавницата. Много е важно топ-маунта или тампона, който е тук, да се смени при ремонт. Ще сменим гумата, която тук е повредена. И на други видеа сме показвали, тук ще повторим. Използваме само единствено гума, която е предназначена за нас, произведена за нас, като по този начин можем да следим качеството на вложените материали, допуските, живота им, просто да няма нищо случайно, всичко да бъде проверено. Когато загубим амортисьора, също ще ви покажем как работи трикамерната въздушна възглавница, как си променя своят spring rate. Ето, както обещахме, да ви покажем амортисьора, след като сме го събрали. Ще го пуснем в два режима, в твърд и в мек, за да видите разликата в съпротивлението, което той създава. В момента е във възможно най-мекият си режим. И виждате, че изключително слабо се държи. Пускам ток и пускам отново същия тест, за да може графиките да бъдат наложени една върху друга и да видите разликата при баунд и ребаунд. Сами виждате, още при ниска скорост, без управление 5 кг на ребаунд, сега е 247. Защо ви правят тези тестове? Това е с цел да се покажат няколко неща. Първото нещо е, че след ремонта при нас адаптивните функции на амортисьора остават абсолютно работещи, както при чисто нов оригинален амортисьор. С това нещо запазваме всички функции на окачването на автомобила. Второ, графиката е абсолютно симетрична, което показва, че амортисьор е ремонтиран
абсолютно качествено и няма да тропа на колата. Трето, ето пускаме ви отново да ви покажем сега какво съпротивление прави. Веднага го намаляваме леко. Сега можем съвсем плавно да усилим съпротивлението и да го намалим. Така че този амортисьор го очаква още дълъг живот на Porsche Taycan на автомобила. Така, и финално да покажем как работи трикамерна въздушна възглавница на Porsche Taycan. Принцип е същия и като на Porsche Panamera поколение 971. Това е долната част на въздушната възглавница, просто разглобена, ето го. И тук има една камера, тук още една камера, сега ще ви покажем. Вижда се, ясно се виждат вътре отворите, през които влиза въздух. Това е сглобената възглавница с амортисьора. И какво имаме? Тук е една камера, втора камера, трета камера. В момента сме я свързали с въздух и не е пълна, т.е. няма нищо във възглавницата. Ще я напълним на 5 атмосфери. Давай. Айде 6 атмосфери. Така. В момента във възглавницата има 6 бара въздух. Като само тази, само едната камера, само въздушната възглавница е пълна, тези камери са празни. В момента в тях няма въздух. Де факто в момента въздушната възглавница е в режим спорт, защото обема на общата въздушна възглавница, върху която ще лежи автомобила, е малък. Обема на всяка една въздушна възглавница играе ключова роля в коефициента на пружината, в спринг рейта. Това даже ще покажем на видеото и цялата формула за определяне на спринг рейт на въздушна възглавница. Сега след като махнем управление от този соленоиден клапан, той ще отвори тази камера, която в момента е празна и част от въздуха тук ще премине в новата камера, като общото налягане ще падне. Ето сега колегата ще дръпне едното кабелче и ще видим как ще падне налягането. Оп! Почти две атмосфери паднаха от едната към другата. Сега ще махне другото. Пипаш ги, махни другото. А, то вече падна. Да. Вече сме, значи от 6 атмосфери падна на 3,5, което е много голяма разлика. Тоест, по този начин автомобила може да променя спринг рейта на въздушната възглавница и да я прави възглавницата по-мека или по-твърда в комбинация с по-мек или по-твърд адаптивен амортисьор. Това е супер, а именно Porsche. До нови срещи! Чао, чао!